Камерата снимаме. Придвижваме се. Се пребиеме. Тук коле неква штучка фана. Тип дребна. Еja. Тип штука съм фана. Коле. Штука. Штука. За батата батичка. Браво, Коле. На любимата му примамка. Примамката Аглива. Както вика Минковски. Номер 4. Пенелката е сигурно. Ще мериме ли? Имам рулетка на гърба. Мерния само за справка. Откачия това. Там е някъде на карабинер. Да. Мерния само да знаем, да биеме представа. 54. От върха на опашката. 54 от върха на опашката. Съгласни сме. Може и това да снимаш. Снимаме. Браво, Коле. Браво!